Yeah!
Jako je topka od zadržnje. Četiri! Evo, četiri! Četiri!
Емо, като го пазиш му дай страна, дай му страна като го пазиш тук. Единия крак напред служи и му давай страна. Вало, не скачай така напред, защото лесно те минават. Те не минават за тебе, вало, вало! Емо, кой пазиш? Смени си човек с Вало. Вало, пазиш 13, Емо 20. Иванов, ти си пазиш твоя. Затвори стоеш. Боби, събери, събери, събери. Браво, Митко! Thank you.
Emo Vlesker Kuša! Трета и четвърта са смесени. Ще гледам утре да направим видеото, да ти го кажа. А за той е другия, правите ли те? Гледате ли? Георги Сава, моля с днес! Играем, влизай! Пробим по Сава! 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 Паруга!
Задна путани до коша, а сега проби и сам си, що е баниш. Come on.
Алло, смяна. Кажи ми кой е партия ще бъде. Сироко, аут, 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 аут! Сироко, Русене! Yeah.
Браво!
Дани, включай свой, Дани! Бягай! Thank you.
Prosene, kažemo koje pazište nema. Thank you.
pesadinha. Não tô tão bom. Thank you.
Hvala.